Какви ще бъдат икономическите последици от протестите в Турция? Това ще коментираме днес. Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Таня Кръстева. Турският премиер Реджеп Таип Ердоган проведе днес среща на кабинета с основната тема протестите в страната, които са първото истинско предизвикателство по време на 10-годишното му управление. Протестиращите в Истанбул и други турски градове отказаха да преустановят своите действия след предупреждението на Ердоган, че правителството постепенно губи търпение и че ако протестите не спрат, демонстрантите ще платят цената за своите действия. И днес, за 11-ти пореден ден, протестиращите в Истанбул продължава да окупират парк Гези. В района цари спокойствие, откакто преди седмица се превърна в свободна от полиция зона. Всички имат едно и също желание. Подобно нещо се случва за първи път в Турция с толкова много различни хора, които участват. Всички те знаят какво искат. Срещата на правителството не е важна. Тази среща е редовна. Не знам какъв ще бъде резултата, но парк Гези е този, който определя и резултата ще бъде решен от парк Гези. По време на обиколка в три града, турският премиер Реджеп Таип Ердоган предупреди, че търпението му има граници и сравни протестите с опита на военните да го отстранят от власт преди 6 години. Речта на Ердоган в Анкара беше последвана от сблъсъци за втора поредна нощ между полиция и протестиращи, само на няколко километра от мястото на проправителствения митинг. В своята реч турският премиер отправи предупреждение и към спекулантите на борсата, които се опитват да спечелят от протестите срещу неговото правителство. Ердоган отбеляза, че има сили в и извън Турция, които са недоволни от постигнати от партията му икономически растеж и призова поддръжниците си да влагат парите си в държавни банки, а не в частни, тъй като те са против него. Рейтинговата агенция Moody's отбеляза значително повишение на риска в турската икономика, след като две седмици преди началото на протестите повиши рейтинга на страната. Освен това от агенцията отбелязват, че е заплашен и платежния баланс на Турция след очакваното намаление на туризма и чуждите инвестиции. За последиците на случващото се в Турция, сега ще разговаряме с Тимур Халилов, изпълнителен директор на Турско-българската търговско-индустриална камара. Здравейте, господин Халилов. Здравейте, здравейте на вашите зрители. Виждаме, че протестите вече 11 дни в Турция не стихват, но Ердоган и протестиращите като че ли не могат да намерят все още общ език. Да, всъщност така изглежда, че липсата на този общ език и намирането на правилния тон на разговор доведе до стартирането на протестите, всъщност до тяхното нарастване в национален мащаб. Иначе в началото самите протести започнаха с един обикновен протест на природозащитници, но след изявления на управляващите, които могат да се окрестят като малко по-тревожни от очакваното, започна така по разширяването на протеста в цялата страна и до стигането и до днешна дата. А смятате ли, че ще имат влияние върху икономиката на страната? Видяхме, че Moody's вече предупреждава за рискове за турската икономика. Да, несъмнено вече се виждат определени ефекти върху турската икономика, но тук, за да може да се анализира правилно, все още е много рано, защото за да се анализират ефектите или резултатите на влиянието на протеста върху икономиката, следва да разделим тези ефекти на два вида – краткосрочни и дългосрочни ефекти. Краткосрочни са именно тези, които вече показаха своето влияние, т.е. нарастването на цената на валутата, спадането на борсата, увеличаването на лихвите. Но все още е много малко време изминало, за да може да се анализира и да се разбере дали тези краткосрочни ефекти ще доведат до дългосрочните ефекти, които са всъщност намаляването на инвестициите, ограничаването на разходването на средства и намаляването на производството и, разбира се, туристическия сектор. Все още и анализатори и икономисти не виждат особена заплаха и все още повечето са оптимистично настроени в това, че краткосрочните ефекти ще намалеят в бъдеще и няма да доведат до дългосрочните ефекти. Сега предлагам в разговора да включим и Димитър Бечев, директор на Български офис на Европейския съвет за външна политика. Здравейте, господин Бечев. Здравейте. Протестите в Турция не спират. Според вас как ще приключи всичко това, което се случва в Турция? Ще продължат ли протестите? Ще успеят ли все пак да намерят общ език протестиращите с Ердоган? Ще направи ли той някои отстъпки? Ами очевидно той не е готов на отстъпки. Това е по някакъв начин в противоречие с посланията, които дадох от други дейци на партията. Президента Гил най-вече.
този смисъл развитието не е много ясно тук нататък какво следва. Дори и да затихнат протестите сега поради проява на политическа мъдрост от турското правителство, все пак да не забравяме, че Турция предстои една година изпълнена с избори. И това ще са моменти на мобилизация, на поляризиране на общественото мнение. За първо място март месец са общинските избори, след това нищо чудно да имаме и референдум за нова конституция, а след това и президентските избори. Всеки един от тези моменти съществува риск от дестабилизация, от изостряне на напрежението, защото, както видяхте, Турция е едно доста разделено общество. А смятате ли, че може да се стигне все пак до предсрочни избори в Турция? Премиерът Ердоган изключи подобна възможност въобще? Не виждам такъв потенциал. Няма някакъв интерес той това да го направи, така, въпреки че сигурно ще запази мнозинството си. Този политически момент, това значи загуба на гласове. Така че, от друга страна пък и опозицията няма някакъв капацитет да предизвика предсрочни избори по парламентарен път. Така че по-скоро изключвам такъв вариант. И нека нещо друго да подчертаем, че ако погледнете внимателно какво казват протестиращите, всъщност те не призовават за алтернатива в управлението. Напротив, те призовават за смяна на тона от страна на управляващата партия на справедливост и развитието. Тя да е отворена към различни мнения и обществото и въобще тези групи, които са маргинализирани в момента, да имат възможност да влияят на политически решения. Конкретно в случая решението за градската среда на Истанбул. А според вас, може ли протестите да окажат някакво влияние върху така нареченото турско икономическо чудо? Тоест да окажат влияние върху развитието на икономиката, чуждестранни инвеститори и да започнат да се отеглят? Ами, все пак инвеститорите винаги следят за политически риск. И нещо, което трябва да отбележим е, че Турция е зависима от притока на външния ресурс. При това, въпреки и диверсификацията на нейните икономически връзки, близо 80% от преките чуждестранни инвестиции идват и от Европейския съюз. Така че Турция има и дефицит по текущата сметка, търговски дефицит, с тя всъщност растежа се движи от притока на този външен ресурс. И всяко повишаване на риска, сигнали негативни от международните агенции по оценка на риска, биха дестабилизирали икономическата среда. Но доколко това ще доведе до някакъв спад в развитието, не знам. И след, на последно място да обележа и друг факт, който ни обягва, че през последната година темпа в Турция на растеж се снижи. Значи нямаме такива проценти от 8-9 пункта, както през 2010-2011. Турция вече почва усеща ефектите от кризата в Европейския съюз, което остава най-важният икономически партньор за нея. Да, благодаря ви много за включването, което направихте. Ние продължаваме с разговора в студиото. Господин Халилов, наистина през последната година, 2013, виждаме едно забавяне на турската икономика. Преди това, за последните 10 години, всъщност средния годишен ръст на икономиката е над 5%. През 2010-2011 ръстът е над 8%, но през 2013 видяхме известно забавяне. Това е ефект от кризата в Европейския съюз ли е? Или може да видим и други сигнали? Да, по-скоро забавянето на икономиката, на ръста в икономиката е нещо, което правителството умишлено взе мерки за да се случи след неимоверния ръст през 2010 и 2011 година, съответно 9,5% и 8,5%. И увеличаването на дефицита по текущата сметка водеше до известни проблеми, които щяха да възникнат в бъдеще. Затова правителството съвсем съзнателно взе мерки, за да охлади икономиката, така че тя да не прегрее през следващата година. Следователно след 2012 година, когато тя спадна до 2,2%, идеята и плановете бяха отново да започне ръст в икономиката и планираните за 2013 година бяха около 3,4-3,5% ръст в икономиката, както всъщност и данните до месец май показваха това нещо, но вече зависи
как ще се развият съответно тези протести, ще видим как ще приключи годината. Смятате ли, че чуждестранни инвеститори биха се отдръпнали в един такъв момент? Към настоящия момент няма индикации за такова виждане от чуждестранните инвеститори, защото чуждестранните инвеститори, за да вземат решението за инвестиция, не го взимат толкова бързо, за да може да вземат толкова бързо решение за отдръпване. Още повече чуждестранните инвеститори, естествено, че следят ситуацията отблизо, както от източници в страната, така и от източници извън страната. И за едно такова решение няма как да способстват протести, които сега са 10 дена вече, но разбира се, те следят това колко дълго ще продължат тези протести и как те ще се отразят върху тяхните очаквания, върху макроикономическите показателите, които те са имали предвид, когато са взимали решение за инвестиции. Естествено, в момента става въпрос за такива капитали, които евентуално се оттеглят от Турция, но те също имат своето обяснение, имайки предвид това, че това са средства от фондовата борса, това са средства, които са влезнали с определена цел. И всъщност за миналата седмица, за една седмица, 1 милиард по... Има по някои данни, се твърди, че са и повече, но има така данни, които сочат, че има няколко причини за оттеглянето на тези инвестиции. Според някои икономисти, основната причина е това, че след повишаването на кредитния рейтинг на Турция от Fitch, следовател след това и от Moody's, известни капитали от Бразилия бяха инвестирани в фондовата борса в Турция, но само преди седмица или може би малко повече от 2 седмици, в Бразилия беше взето решение, с което се премахна данък от 6% върху финансовите операции, което пък способства за връщането на тези инвестиции основно в Бразилия. Това, разбира се, е само една част от причините, но общо може да се съобщи, че в Турция, икономистите твърдят, че в Турция инвестиции, които са правени в фондовата борса, се задържат най-малко 1 година преди да се оттеглят. А всъщност, доколко наистина икономиката на Турция е зависима от външни капитали? Има ли опасност, ако те се изтеглят, икономиката да забуксува? Разбира се, в Турция в момента оперират над 30 000 чужди компании, сред които има големи компании, производители, доставчици на услуги, доставчици на стоки, вносители. Съответно в банките има съдружия на чужди банки, така че едно такова движение, естествено, че би довело до сътресение, но за настоящия момент няма индикации за оттегляне на капитали от Турция. А как успя Турция да привлече този чуждестранен интерес? Да, действително, това е нещо много интересно. Още преди 2000-та година Турция, т.е. годините преди 2000-те години, Турция, като така икономика от 83-та година сам, преживя доста кризи, които научиха и бюрокрацията, и хората как да се борят с тези икономически и финансови кризи. И тази постъпателна и така добре положена политика от правителството на Ердоган от 2002 година насам доведе до стабилизиране първо в политически план, след това с дългосрочна стратегия, която е не е за 1-2 години напред или за един мандат, а по-скоро дори в момента може да споменем за стратегията 2023, която ще отбележи 100-годишнината на републиката. В тези стратегии се залагат дългосрочни цели и работата по изпълнение на тези дългосрочни цели всъщност водят до резултатите. Но разбира се, има много фактори, които условят това. Турция се превърне в привлекателна за инвестиции страна. Да ни кажете, някой от тях, може би и младото и население, тя е с средна възраст, 28 години населението в Турция. Да, в Турция средната възраст на населението е 28%. Съответно има много сериозни инвестиции, се правят в образованието, много сериозни, държавата подпомага развитието на компаниите, развитието на предприемаческия дух в младежите, получаването на образование през целия живот, преквалификацията на кадрите. Съответно, в аналога на Българската академия на науките, която е Тюбитак в Турция, има програма, която дава възможност за подпомагане, за осигуряване на безвъзмездна помощ за проекти в проучвателна развойна дейност. Тоест, иновативни проекти могат да се подкрепят от държавата до 1 милион долара безвъзмездно. И по-голяма част от хората, бенефициентите по тези проекти, са все младежите. Освен това, има различни програми отново в рамките на министерствата, в различни министерства, които подпомагат както предприемаческия дух в младежите, така и даването на възможност за развитие на бизнес.
Предлагам сега да чуем и коментар за това как протестите могат да се отразят и на банковата система в Турция от изпълнителния продуцент на Bloomberg в Турция. Премиерът и протестиращите в момента отказват да отстъпят. Поддръжниците на Ердоган направиха демонстрации в няколко градове в страната. Ердоган отправи предупреждение към протестиращите, ако продължат, ще трябва да им се отговори на език, който разбират. Остри думи от страна на премиера. Освен това, той отхвърли възможността за предсрочни избори. Международните инвеститори обичат Турция в последните няколко години. Това им е от полза. Думите на Ердоган към инвестиционната общност обаче са също остри. Има ли признаци да смягчава позицията си? Не, той отново осъди банките и финансовите спекуланти за това, че се опитват да спечелят от протестите. Той призва поддръжниците си да изтеглят парите си от частните банки и да ги вложат в държавни. Капиталовия пазар в понеделник отвори по-късно по технически причини и по обед имаше понижение от 2%. Миналата седмица падна с 9% и доходността по двугодишните облигации се увеличи с около 50 базисни пункта от началото на протеста на 31 май. Господин Халилов, как ви се струва призива на Ердоган към неговите привърженици да изтеглят парите си от частните банки и да ги вложат в държавни? Вероятно, това е призив, който да даде някаква сигурност, някаква увереност и доверие в гражданите, предвид последните събития, които доведоха до влошаване на резултатите на банките и намаляване на тяхната капиталова стойност. Редица банки, които са листвани на борсата, загубиха от стойността си. И това, ако в предвид, че се вземе като нещо, което застрашава средствата на гражданите, той им предлага, вероятно им предлага просто алтернатива, където ще бъдат гарантирани изцяло техните вложения. Въпреки, че тук трябва да се отбележи, че след последната криза в банковата система в Турция, Турция си взе много сериозни поуки след това и в момента има много солидно гарантирана и солидно стояща банкова система, която много трудно би позволила някакъв срив в банковата система в страната. Интересно е, че си позволява и остър тон към спекулантите и така наречената инвестиционна общност. Вие казахте, че вече някои от капиталите, именно на това отегляне на капитали, именно от фондовата борса в Истанбул. Да. Нормално е. Смисъл, това са икономисти твърдят, че това е тези капитали, които се оттеглят. Това са спекулативни капитали, които са дошли с определена цел. Освен това, в момента има и други сценарии. Има сценарии, който е, т.е. анализаторите твърдят за сценарии, които всъщност умишлено създават този дух на паника, тази паника в борсата, за да може отново да спекулират с акциите, които се листват там. Тоест, те първо правят един бум на борсата, продавайки своите акции, за да създадат паника в местните инвеститори, които също ще започнат да продават. И когато всичко се съберат, всички се съберат около продаването, те ще направят втори удар, когато вече ще купят на по-ниска цена акциите. Това е един от сценариите, които се лансира от икономисти в момента. Смятате, че борсата все пак ще привлече отново? Разбира се, смятам и съм уверен, ако разбира се, много зависи от това какъв ще бъде духа на разговорите между управляващи и протестиращи, защото в момента нивата, на които е борсата, са от декември 2012. А знаете, че само допреди година-две тази борса, същата борса Истанбул, бележеше рекорд след рекорд, след като и когато дойде до май месец, когато отбеляза, беше, нивата бяха около 90 000 пункта и сега са на нива от декември месец, но смятам, че при намирането на подходящия тон и решаването на, в по-краткосрочен план на проблема с протестите, борсата много бързо ще възстанови своите позиции. Сега ще цитирам вице-президента на САЩ Джо Байден, който каза, че Турция има шанс до 10 години да стане една от 10 най-големи икономики в света, но и че не бива да се отклонява от нормите на демокрацията. Споделяте ли това негово мнение? Смятате ли, че Турция наистина има такъв потенциал? Да, действително, това е заложено и в стратегията за развитие на Турция. Турция в момента е 6-та икономика в Европа и 16-та в света.
И стратегията за развитие на страната за 2050 година е записано много ясно и обословено, че тя ще трябва да стане и ще стане една от водещите икономики в света, от първите 10 икономики в света. Разбира се, много е важно обаче дали процесът на демократизация в страната ще продължава в същия дух, който е бил досега, дали този тон, който в момента предлага премиера, ще бъде променен с тон, който да води до разрешаване на проблема в демократичен дух. И ако успеят да направят това нещо, управляващите в Турция, всъщност това ще бъде знак за инвеститорите, че в Турция нещата се решават по демократичен път, че Турция има едно отворено общество и това също ще доведе до много повече инвестиции в Турция. И може би дали агресивните мерки пък за стимулиране на икономиката ще продължат и в следващите правителства. Не се знае Ердоган дали ще стане президент или не. Поне има желание да се кандидатира на президентските избори. При всички положения в момента стимулите, които насърчават развитието на икономиката, насърчават инвестициите в страната, насърчават износа в страната, дават един много сериозен принос за реализация на поставените цели. Знаете, че Турция има износ в рамките на 135 милиарда долара, като целта е през 2023 година този износ да бъде вече 500 милиарда долара. Именно за това има една много сериозна... Това е доста сериозна цел. Доста сериозна цел, но пък тя е подплатена с много сериозни стратегии и мерки, които насърчават износа. Съответно пък износа се насърчава след насърчаване на инвестициите в производство, които се прилагат в момента в Турция, в рамките на които инвестиции в момента в Турция може с покриване на около 40-50% от стойността на инвестицията да се изградат производствени мощности, с които пък след това, използвайки стимулите за насърчаване на износа, да се продава продукция в цял свят. И накрая, смятате ли, че ситуацията в Турция може по някакъв начин да рефлектира върху българо-турските икономически отношения? Видяхме сложната ситуация с превозвачите, която няма нищо общо с протестите, но все пак. Да, в момента няма никакви индикации, не виждам поле, където може да засегнат българо-турските взаимоотношения тези събития в Турция. Проблема между превозвачите е проблем, който не е възникнал тук така изведнъж, просто защото на някой ме е хрумнал нещо. Това е проблем, който тлее от години насам и който се обсъжда всяка година, когато се обсъждат квотите между двете страни. Но така или иначе причината за липсата на решение на този проблем между две страни е, може би, невъзможността да се постигне добър диалог между съответните институции на двете страни. Ако всъщност този диалог беше постигнат, тези проблеми щяха да бъдат решени и нямаше всяка година да се мултиплицират. И все пак, как смятате, че ще се развие ситуацията в Турция? Има ли така възможност или вероятно за предсрочни избори? Турция в момента е страна, която сама по себе си не само е 6-та икономика в Европа и 16-та в света, а тя е вече един много сериозен регионален фактор и дори световен фактор. Тоест тя е играч в световен мащаб. И в интерес на както на самата Турция, така и на всички страни в региона, този проблем в момента да бъде разрешен възможно най-скоро, защото по този начин най-малко хора, най-малко държави, най-малко региони ще бъдат повлияни от това. Защото преди малко, може би, пропуснахме да кажем, че едно от нещата, които прави Турция привлекателна за инвеститорите, е пазарите, които тя успява да осигури за своите производители. Пазари в страни, като в страни от Мала Азия, пазари в страни от Северна Африка. Всичко това дава възможност на Турция да бъде наистина привлекателна страна, от което пък води само плюсове и позитиви за всички, които по някакъв начин общуват с тази страна. Ние като България, като най-близка страна съсед на Турция, сме също така заинтересовани съседна нам страна да бъде силна, да бъде фактор, за да може ние да се възползваме от това. Разбира се, тук и се пада доста работа на нас, да може да се възползваме от тази сила на Турция. Много ви благодаря за коментара в студиото. Това е от нас за днес. Ако искате да видите предаването теми, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.